Това мероприятие, тая висока патриотична изява, нямаше да може да се осъществи, ако не беше сериозната подкрепа на община град Добрич. Моя кмет на град Добрич подходи към мен. От всички реконструктори, участващи в мероприятието, поднасяме на община град Добрич първия тип българска сабя на третото българско царство. Господин кмете, носете я с чест. Бъдете я при нужда и прибирайте вас честно. Благодаря за това, доктор Добрев. Наистина го оценяме. Надявам се за едно бъдещето съвместно сътрудничество в тази насока и с чест да продължаваме да носим всичко това, което ни прави горди, че сме от Добрич. Благодаря на всички участници от пет страни. Искам да ви кажа, че този вид реконструкция беше от изключително голямо международно ниво. Невероятно представяне, невероятна еуфория. Искам да благодаря на доктор Добрев, да благодаря на всички, които взеха участие, най-вече на целия, на всички съграждани, които посетиха и успяха да се запознаят вчера и днес с бита и културата преди 100 години. Вярвам, че ще имаме още такива поводи да се гордеем. Войната никога не е била добър пример, но крайна сметка, когато защитаваме нашата територия, когато сме родолюбци, ние даваме и живота си, всичко, за да защитим с кръв нашата територия. Поздравление, желая ви успех и дано в бъдеще също да сме свидетели на още много такива реконструкции.